Какво ста хора? Аз съм Зеробега, както знаете и днес снимам епизод на Майнкрафт. Отново ще играем Survival Games. Ако искаш, може да се пенсионираш, но ти не искаш ръза. Как да напусна точно сега, когато имат нужда от мен? Не ме запомнят лошо ли? Сякаш аз много искам да остана. Значи си ядосан заради станало. Disconnected from server. Ще играем, значи... Ето, питай го. Ще ви покажа някои неща, които... Едно нещо, което съм построил аз с едно момче и едно, което съм... Не знам, ще ви го направя. Тук е Ендър портала, да. Тук съм в Ендър. И... честно казано, много яко изглежда. Сега трябва да си построя още един Ендър портал. Че трябва да се върна. От какво се правеше? Това. И от това око. Добре, нека да го построим. Утре щях да замина за Ивълката. Чакай, че ще не се... Така, опа. Хоп, хоп, хоп. И... чакай сега, само да сложим кученцата. Знам ли, след няколко седмици може да се премести на по-спокойно място. Има много познати. Всички директори са на приятели. За какво не става? Няма да оставя екипа. А и ако му предложиш, Тапко много ще се ядоса. Пробвам отново. За какво не става? Шит. Добре, сега какво не съм направил като хората? Преживях ужасен ден. Не мога да мисля. Ако ти разкажеш, ще разбереш. Добре, тогава ще ти кажа. Издържах изпита. Сетих се. Какво стана? Казвай. Как? Вече може да уча каквото си поискам. What? Психология. Опасен си Тапко. Щом ти кажа психолог, веднага се сещаш за лудите. Знам ли? Нали да стана лекар, медицина? Говори за психиатър. Аз ще уча психология. След като има лекари, вие на какво сте? Високи са, за това ме приеха. Моля, колко бързо направо ще строша нещо. Приключили с международни. Тоент! Да, ще стана психолог. Не разбирам. Цигански ент. Нищо относно ученето ти не разбирам, но да ти е честито. По-добре е от това да си полицай. Ето го! Не! Премествам се да уча това, което... Въртял съм се в кръг. Стипендия. А ти какво ми говориш? Спокойно. Много се радвам. Ето. Пак какво ме гледаш, бе? Ще ти измия и идвам. Ей! Даже не мога да оцеля. Трудно да се мести. Маймун! Такива неща ми се случват. Боже мой. What? Умре! Преводач. Умре, бе! Режисьор Стамен Янев. Режисьор Копелнце! Михайла Минева. Студио Медиа Лимит. Ами... Сега... не знам как да го направим. Новите съседи по PTV Comedy. Това е най-новия Ender World. Ето вижте колко е голям. Аз направо се чудя как са го направили.
Не знам. Докато е онова там е. Чисто бобче. Гледай какво става, чисто бобче, направо не мога. Толкова е малко, че даже не мога го видя. Докато онова там е... Черка апаратата му. Докато онова там е... Дето го колко е бигесто. Колко е едро. Прилича на хапче. Как го гледаш отгоре. Ама голямо хапче. Голямо хапче, голямо. Очаква ни мача. Добре, приятели, днес ще гледаме мача Левски срещу ЦСКА. Аз естествено съм за Левски, държа синьо купче. За всички хейтъри на Левски не ме интересува от кой отбор, аз съм си левскар. Вие сами си имате избор и решавайте си, не ме интересува. Стават на сините 3-2-1-2. Ако броим вратаря 1-3-2-1-2. Съставът на червените мисля, че са по-малко. Чак сега 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Все едно тея червените са по-малко от сините. Но са си 8 на 8. На червените това... Как се каже, формацията е с вратара. 1-3, 1-2, 1-3, 2-2. 1-3, 2-2. Ама обаче тук са те... Тук на това, че ще убият топката с домакините. Да ви кажа... Благодарение на Хайнекен се излъчва този матч. Добре. Охо, Зиро БГ, стопката. Добре. Чакайте. Как ги финтира? О, финт. Какъв финт? Браво, виж как преминава през защитниците. Гол!